Е, това е говедо. Нека до нас. Той си му позволено. Еми как? Той ще проверява. Той ще проверява стол. Само ще го кара. Проверявай ги, дай ми да ги проверявай. Може да става нека. Иване, това е пръча, нека тебе. Да, и нека тебе. Тегли, да, ма виж колко е. Его е водопада, бе, той се вижда, бе. Къде се вижда? Ела е там водата, къде ето, е пада. Ето е отгоре. Е там, където има бунче трева и от него надолу пада. Аха. Е, той се вижда, ето, той се вижда най-идеал водопад. Е, да. Това нещо не може да се види всеки ден. Това е красотата. Ето и моите приятели. Благо с камерата, Рейчо, нагоре се качват. Браво! Ей, това е красота. Така, това е сега спирам. Искам да минеш ей оттам да видя дали ще изкочиш. Той водопад как се казва? Аз ще изкоча. Ами ти мини да видим ти. Аз съм лесен. От тук се промушкат ли? Грешните влизат от тук и от тук, ако се покаже, е праведена. Ако не се покаже... Благой, молим те се, не ходи. Не дей, молим ти се, мен за, ти мен за грешен ли ме мислиш? Ти си най-точният човек. Точен съм, защото баща ми е пилар. А, така. И съм хващан с... и седра, и с ситна пила. Я гле какви са. Тук влизат хора, обаче влезнах, а умрех. Аме. Да. Рилския манастир. А-а. Много интересно. Там. Гледай природата какво създава. Значи една комшийка там, Митко Маел там от надолу. Да. Е тия камъни. Цялата градина си е направила. Красота, ама красота. Правилно. Той е водопад е като праскалото. Еми, водата е малко. Ние даже и пръсната на ново. Тук и пеша може да отидем. Да. Да, значи е, това е екопатека. Екопатеката, да. Ето. Не беше оградена, гледай, че се оградили. Оградена си беше. Да. Аз съм бил некога тук. Сега си слови, аз от първо, като го видех пред двора, мина при впечатление и вече тук се сещам, е много отдавна явно. Браво, бо. И това са екостъпала. Тогава си едва не си бъде. Не може да не се... Ехо! Ехо, Боби! Ехо! Блашко, еко Боби, еко Бисо.
Името е това, след това всичко е работено на времето. Имаше такива гуми, а такова физики.